Campionia, creating champions. Трябва да ми я подаде първо! Левия крак! Добре! Браво! Ето тук Нико! Говори сме, подсказва се! Това е колежът Тетенхол, в който сме настанени, спим и се храним. А виждате в далечината тук, срещу нас, се вижда базата на Улвърхемптън. Това е балонът. Игрищата. Тук по-долу са тези на мъжки отбор, не се вижда добре. Изкуственото и още игрища в ляво от нас. Върхай, другите отбори трябва да видят вие как сте. И вие да отидете със самочувствие и с идея да им покажете колко сте добри. Според мен вие трябва да това за тук. Не да видите Улвърхемптън или Астън Вила или Бирмингам колко сте добри, а вие да им покажете колко сте добри. Колко сте добри. И може би най-големият урок, след като съм работил достатъчно време в Англия и сме играли срещу Манчестър Сити, Ливърпул, Бенфика и други отбори, е, че вие утре като играете срещу Улвърхемптън, няма да играете срещу Невес, Нунес, Килман, няма да играете срещу тях. Вие ще играете срещу деца, които днеска майка им ще изготви и няма да им хареса нещо. Ще им кажа да си легнат в 10 часа. Някои тях ще стоят до 2 часа на телефона и ще не тъчат да бъдат изморени. Те са същите деца, каквито сте вие и надявам се аз лично на вида, утре да отидете самочувствие и да покажете всъщност, че вярвате, че сте по-добри от тях. Окей, това според мен е най-важно нещо. И вашата задача тук е вие да покажете колко сте добри. Не трябва въобще да ви интересуват те. Този там. Мартин Одегард, ако го гледате, всеки път, когато някой дойде да го бие много близко, играе в предната част на крака и я взима от друга страна. Това са ви опциите. В случая, привлечете играч, двама на един, ако дойде да ви бие, играйте срещу инерцията. Окей? Okay? Не се движете с прави посоки. Това е единството право. Червени там, си и тука, втори рун. Примерно ти знаеш във футбол, какво ти е интересно и какво те влече. Това според мен е нещо много голямо. Да кажем ти, ако си човек, ако си играч, който много обича да се надиграва един на един. Това е нещо, което също е много важно. Ти примерно да наблегнеш на него, ако това е нещо, което много ти харесва играта. Първото нещо според мен е какво много ти харесва. Аз примерно бях футболист, нещо, от което бях черпех най-много успехи и ми харесваше много е да съм физически здрав и да ходя да попечеля един бой. След мен разбрах, че това не е единството за става футболист, това беше моето USP. И бях по-слаб от някакви играчи, но заради това не взимах успех с отбори. Така че виж какво ти харесва, виж какво си успешен и другото нещо е да се гледаш много отстрани. Ако имаш видеа, ако имаш понякога питай приятелите, питай вашите, питай треньора ти, какво смятате, че му отличава от другите деца и на какво да работи. Аз виждам как това ще го скрея. Защото аз ако играех среща, една му персира, може да играем обратен паз на Таня, нали така? Обаче седмица става по продължито какво правим. Да, проблем. За това може да направим следното нещо. Може да ги изненадаме. И този пас от Алба да го даде 5 и 0.
трябва да е защитник. Ето този. Така. Това направи той. Той си проследи движението на нападателя, виждаме предварително. Хоп! И отиде така, че да го хване. Това е много важно за централните защитници, винаги да виждат нападателите и топката по-ръсно. След вчерашния страхотен матч от Wolverhampton ни позволиха днес да тренираме на тяхната база, на това прекрасно изкуствено игрище. Треньорът на вратарите на Wolverhampton дойде да направи една тренировка с нашите момчета. Там отзад е Ади. Прекрасен терен, прекрасно условие, супер време. Умишлено оставих треньора на вратарите малко повече си говори с тях на английски, без да превеждам, за да разберат момчетата колко е важно. Един ден, ако отида да играят в чужбина, няма да имат нон-стоп преводач с тях на тренировките и английският език е футболно умение. Посетихме и фитнеса на академията на Wolverhampton. Благодаря на Ади, показва на децата вътре всички уреди. На далечния терен загрява 2010-ките ни срещу Бирмингам. На изкуственото тук 2011-ти набор ще играе срещу 2011-ти Бирмингам. Подаде, за да стигне точно на тебе, ще моли да ми е. Еми, дясното крило е покрива паса, значи лесна вътре в случай. И за да я вземеш, и другото е към Антон, а то паса не мога да мине към Дени, а кой мога да подадем към Антон? Това сме? Тука сме. Малките сте на тази ливада. Да. Да. Готови ли си? Да. Успахте ли си? Да. А, колко лайки? 11 или 12? 12. Нетърпено очаквам да ви гледам. На базата на Астън Вила. Тук сме с набор 2011. След малко започва и набор 2010 в далечината. Благодарим на домакините и специално на Стиран Петров, който съдейства за това нещо да се случи. Невероятно изживяване за децата. Дано остане спомен за цял живот и дано научат и вземат нещо със себе си. Yeah, all good. След края на мачовете на базата на Астън Вила си тръгваме с много уроци взети, а Стилян Петров разговаря с треньорския щаб. Прекрасен ден
научихме много неща. Благодарим на Стиран за това, че дойде. Благодарим на Астон Вила за това, че ни приеха на тяхната невероятна база да изиграем тези два мача. Набор 2010-2011. Какво си взе, Гога? Една топка, един кучедържател, една гривна и две химикала. Супер! Тук сме в феншопа на Вълците. Децата си напазаруваха доста неща. Бояна, какво си взе? Неков, какво си взе? Супер! Направихме опашка. Децата са много доволни. Има голям избор от артикули. Истински феншоп. Прекрасен ден в Увърхемптън. В един от красивите паркове на града сме с момчетата. Вървиме към базата на Академията на Увърхемптън, където ще гледаме 18 годишните. Отново сме на базата на Увърхемптън, където гледаме двубой между 18 годишните състави на Увърхемптън и Нотс Каунти. Момчетата виждат един истински здрав сблъсък между два английски тима. Момчетата аплодират 18 годишните играчи на Увърхемптън, които спечелиха двубоя и искат да вземат фланелки от тях. Някой успя да вземе червения картон от съдията, съдията му го подари. Накрая завършваме едноседмичния лагер с турнир на, не мога да ги нарека малки вратички, турнир на широки врати в Англия, без тъчове, без аутове, 4-4, много емоции за децата, малко да разпуснат след изключително изтощителния едноседмичен лагер в Англия. 2010 набор, 4 отбора, 2011 набор, 4 отбора, вратарите не се сменят. Темпо, динамика и много забавление в края на седмицата. Let's go! Кой е фаворита са, да ви чуя? Освен Хриси! Жълтите ли са? Кои от картите са фаворити? Асанда! Асанда! Ама ние всички викаме против тях! Campionia, creating champions.